Най-любимото ми. Кой има сериозен интерес, чака, че... Краставичка. Човек си работи. Да се опитваме да запазим условието. Как се изправили? Ще те заапе. Хотелът има подземен паркинг, което е доста изненадващо. Не е подземен, а е приземен. За хората, които не разбират от имоти. Да. Това ще да кажа. За мене си е същото. И 15. Малко е. Но е приятно. И е хладно. Има вентилация, значи. Те подарък ли са ми? Кои? Тези. Съмнявам се. Ще прочета. Ето какво се вижда. Някакво дворче. С двете миризи, които не са моите. А я да видим банята. Сигурно трябва тук. Да. Доста шано врата. Как се влиза до тоалетната? Така тука. И заставаш в този ъгъл. И с корема се. Буташ. Ето така. Вдлъбваш я, защото имаш тумбак. Може да се събереш с корема. Къде? Корема ти отвънка ти вътре. Първо тебе, после корема. Да. Топ. И така влизаш тук, отиваш отзад. Ето ви един вариант как да си направите 9 квадрата спалня вкъщи. Да. Уникално. Имате място за леглото и единия от тук ще се хвърля така. И то най-лошото е, че аз спя от тази страна. Не ви. Сега ще трябва да се размениме, защото аз не мога да слизам от леглото. Чули? Не мога да слизам от леглото с този корем. Какво ще правя? Не съм разочарован, че нямам тераса. Help me. Трябваше ли да имаме? Да. А? Да. Да. Не знам дали трябваше. Ако искаш да видим в резервацията? Хай. Дай да видим. И както беше слънчево и всичко беше наред, в следващата секунда заваля и почна да гърми и стана тъмно за по-малко от една минута. И господинът работи. А телевизорът, не знам дали ме виждате тук в него. Ето ме. Да, дистанционното не работи. Значи може да натиснете едно копче веднъж и после, даже сега и един път не иска, после спира да работи. Отделно навън вали, ама вътре вода няма. И също така не мога да се обадя на рецепция, защото на този телефон, дето са го сложили тук, пише, че като натиснеш 9 се свързваш с рецепция. Ама аз нищо не чувам. С никой не се изсвързвам. Ето всъщност как изглежда паркинга. От тук се влиза. Ето го. Пак колите са покрити, но не е под земята. Просто аз не разбирам достатъчно. А отгоре има и друг паркинг всъщност. Хотелчето е много яко и има един гигантски хамстер там. Морско свинче. И това прилича на морско свинче.
А това е пред ресторанта. Това тук е ресторанта. Тук е лоби бара и ето тук е рецепцията. Личи си, че има такъв байтошовски дух. Соц вайб. Че да, е, в смисъл, добре направено. Реновирано е. Реновирано е. Не е направено някакво такова... Нали, много компромисно и да е някакво... Компромисно, някакво такова пошло, защото някои хотели, като ги ремонтират или апартаменти, ги правят такива много Ние се обърни малко повече, да се видя. Ето ме. Не, сега вече не се вижда. Да, направено е с вкус и нещо. Да, красив е дизайна. После ще снимам и вътре да видите. Самия ресторант също изглежда доста добре. То още малко ще стане време за вечеря, така че слизаме да хапвам. Трябва да пълна тумбата. Ние излязохме малко да се разходим. Обаче тук си е баир и моят корем тежи. Ще го кажа, everybody on the horses. Ето ги. Асансьора е полуреновиран. Виждам любимата ми част. Има каноли. Господин Парванов. Hello, I'm Fugurakis. Бобос Фугракис. Това го разбрах от едно видео в TikTok. Спонж Боб на гръцки. SpongeBob Fugurakis. Бобос Фугракис. Μπόμπος Φουγγαράκης. Πάρε ένα ψάρι και πάμε κοντά. Μπόμπς Φουγγαράκι. Когато мъжът ти те дразни и така го изкарваш на прозореца. Това даже не е балкон. Да. Еми така. Който дразни съпругата си, седи на стрехата. Нашата партия ще предприеме най-решителни мерки, за да може да излеземе от това тежко положение, което се намираме и да спре най-сетне вашето тегло. Защото вие сте тези, които работите. The next morning. Добро утро. Пише се с чудовни тук. Дани, пише си с тебе, не знаеш. Хух. Бебето Рид. Обувам си сега тези. И отиваме да ядеме. За да не изпуснаме закуската. Аз вече съм се притеснила. Тя е 10, в момента 8:30. Аз трябва да хапна по-рано, защото нали ти казах, може да има някакви лимитед неща. Лимитед неща. Ето и другата част на лоби бара. Е, там ми се грее водата. Вижда ли се? Не се вижда. Ето я. На слънце, защото имах само студена. Ето това се получава, когато отидете на почивка с брокер. И ето вижте отдолу къси гащи, джапанчета. Обаче отгоре е с риската и е готов за среща. Винаги готов. Бански за бременни. За 15 лева от Шин. Не, добре изглежда. Той ти изглежда добре. Благодаря ти. Откритието на нашата почивка са ето тези чушчици. Червените са най-сладки, оранжевите са леко люти и зелените са най-люти. И естествено червените най-ни харесват. The next day.
Ще тествам палачинките. И мисля да ги намажа с крема сирене и сладко. Господин Върбанов е яйцата. на яйца всеки ден. Ама си взела и десерт как? Отиваме на обяд. Вчера ядохме в Самоков. В някаква кръчма. Обаче не бяхме много впечатлени, честно казано. И днес ще ядеме в хотела. Ще кажеш някаква кръчма. То си беше заведение. Кръчма е. То, което не си харесвам прическата, как да снимам? Е така. Ще имаш без да си харесваш прическата. Отиваме да ядеме. Напротив, отиваме на ски, естия. Айде, въртунки, готови ли сте? Айде! То няма как да почва да ти харесва, ако кажеш не ми харесва. Кажи, много ми харесва. Прекрасна съм. Оня ден ми харесва, Феноменална не съм. ми харесва. Уникална съм. Какъв е остър корема ми? Остър. Ето ги конете И сега се заедно с жена и. за яздене. Ето ги лайнушките. В крайна сметка ще пробваме пиците в хотела. Да, изглеждаш доста вкусно. И мериш вкусно. Да, мирише на домати, на доматен сос. Later. Този пай го чакам от първата вечер. Тогава го имаше, обаче си бях взела вече друг десерт. И нямаше как да ям и от него. Сега ще А разберем сега дали си има заслужава. и чизкейк, и бисквити на торта. Правиме си нощна разходка. Нощна, вечерна. И видяхме ето това. Изглежда доста интересно. Много буржуазно. Намерихме си някаква пътечка. Май се води като някаква екопътека. Ето така осветена. Готово направим. Има си беседки, разни масички. И мисля, че минаваше да някакви поточета има. Имаш рекичка направо там. Да, с мост. Ето още един мост. Даже се чува реката. Направо си има река. Да, онази там не се чуваше и не се виждаше така, защото тази по-бурно тече. Tomorrow. Господин яйце. Всеки ден яйца. Ще започнеш да куткудякаш. Майка ти така ти казва. Правиме лека размяна. Велизар ми направи този сандвич. Аз ще му дам тази филия. Аз съм в релакс зоната. Тук има само 5 шезлонга. И ето такъв таван. Сауна. А много ли ще изплиск? Ще ме намокри ли? Ема, иначе няма как да се снима. Малко студ. Тя сама се пълни. Да. Не знаех. Хайде, затварям те. Ето и какво друго има в спа зоната.
3 различни вида. Ние пихме миналия път от тази, а сега от тази. Тази я нямаше тогава. Само това не сме пробвали. И виж какво е тъмното. Водата е като с въглен вътре. Я кажи как е. Значи е много странно. На вкус не се различава, да те. Така ли? Да си е по... Вода. Не е по-различно нещо. Later. Днес не е толкова шарена вечерята. Събрахме всичко, което имаш. Да. И седиме на тераската. Ето го и новият ни приятел. Коала. За бебето. По принцип за мен, ама и за бебето може. Сладко е. The next morning. Ето е последната закуска. Моите е половин солено и половин сладко. Твоите е... Ей, твоите е половин солено, половин сладко. Да, просто в по-големи порции. Да. Големи сандвичи. За голям човек. Чак сега в последния ден видяхме, че има барабани по тавана. Ето тук си седиме вече няколко сутрини и си четеме книга. С бебето. Четеме му на него. Да.